Здравейте, приятели! С това видео рискувам да се здобия с още сигнали срещу мен в Софийска адвокатска колегия, които не спират да идват, включително вече и от фенове на човека, който пуска сигналите срещу мен. Пускаха се и докладване на мои видеоклипове. Един видеоклип беше махнат, защото имал омраза и така нататък. Но всъщност не съм говорил никакви лъжи. Вместо да бъда оборен за това, което говоря, се пускат сигнали срещу мен. И тази седмица вчера бях пак да взимам сигнали, включително и на една фенка на този човек, за което може би ще говорим, когато му дойде времето. Какво представляват тези дела шамари? Това са силно преувеличени съдебни производства, които уж привидно целят достъп до правосъдие, защита на накърнени права, накърнен имидж. Тук как го е писал този господин? Пак ще пусне сигнал сега от това видео. Какво съм му накърнил там? Престижа? Какво ли не? Уж защита на това и обезщетени за причинени имуществени вреди. Но всъщност преследват съвсем друга цел тези дела. Тези дела преследват цензура и смачкване на всякаква опозиция, всякакъв критичен глас. Целят прекратяване на достъпа до информация на обществеността, с която информация обществеността, хората могат да сформират някакво свое собствено мнение. За този, който е пуснал или сигналите, или делата, слаб делата, дела шамари, за него трябва само добро да се говори. Ако бъде хванат в някакви или корупционни практики, или нечестност, или подвеждане на клиенти, или каквото и да е, което не е добре за него, той съответно почва да пуска сигнали или дела, както е в моя случай. Вместо да обори това, което се говори, в зависимост от ситуацията от този, който е говорил, се търси заглушаване на всеки критичен глас. Това е изключително обезпокоително и това пречи на свободата на словото. Този опит за цензура и да бъдат потиснати всякакви критични гласове. Не само на този, който се опитва да изнесе някаква информация, която е неблагоприятна за тези лица или организации или компании, но и действа сплашващо срещу всички, които биха се опитали по някакъв начин в бъдеще да разкрият някаква информация срещу тези, които инициират тези дела шамари, слаб дела. Това се случва и срещу мен, когато говорих за един определен човек и какво е направил, съответно се здобих с сигнали. Сега се здобивам с още за следващите видеа, където показах, че се защитавам в адвокатската колегия. Още видеа. Поне му благодаря, че ми е фен. Явно редовно ми гледа и всичките там от групата ми гледат видеята и са ми фенове, защото каквото и да кача, веднага отива в Софийска адвокатска колегия. И сега се твърди, че съм бил казал лъжи. Аз лъжи не съм казал. Няма опровергаване на казаното от мен, а това, че етичния кодекс съм бил нарушил след този етичен кодекс и съм се поставял, там обиждал, бил съм го обиждал, не знам какво, минал съм, всякакви граници съм прекрачил. Сега не го показвам, вие се сещате, тук пак ми дойдоха с флашки, скрил съм, айде сега и подписа му, че ще пусне за лични данни, но това нещо цялото е с сплашване и възпиране на всякакъв критичен глас, а не опровергаване на подадената информация и това, което съм казал. Виждате, ето още две флашки, но имам и още от една негова фенка, сега няма го показвам, ще го коментираме, когато стане време. Съвсем чисто нови, едното е, тук не показваме. Това нещо
са така наречените слаб дела и дела шамари, в случая сигнали, които целят сплашване, тормоз. Аз не мога да си върша работа, трябва през седмица или всяка седмица да ходя до Софийска адвокатска колегия. Сега и за това видео най-вероятно ще се здобия с поредния сигнал, защото за тези хора само добро може да се говори. Ако покажете нещо лошо, каквото и да е, дори да е истина, веднага ще се здобиете с дело или сигнали. Това ли са хора, на които трябва да се дава власт, на които трябва да се има доверие? Хора, които мачкат и се опитат по всякакъв начин да поставят цензура и да заглушат всеки критичен глас, който може да доведе до информираност на обществото и до това хората сами, въз основа на фактите, да могат да си създадат свои собствени заключения и собствено мнение. За мен това не е справедливост, а това е една злоупотреба с право, злоупотреба с позиция и използване, както на случай някой на съда, той имал през годините много такива дела, винаги ще има. В случай срещу мен подаване в Софийска адвокатска колегия. Дали така не се обслужват интересите на бързи кредити? В сигнала от Фенката там пише възмутено, че качвам видеа с решение с печелени дела срещу фирми за бързи кредити. Много възмутена, вместо да се гледа нейното дело, което е гледано. Имам 50 имейла от нея, връщане на имейли и така нататък. Това си е моя работа в колегията да го покажа. Много възмутена, че показвам дела срещу бързи кредити и решения. Така ли се борят бързите кредити и някои хора, които ще се борят срещу тях, всъщност се борят срещу мен. Оставям тази тема. Да, няма какво да ви занимавам рано с тия мои неща. Те са си мой проблем и ще си продължа да работя, просто ми пречат на работата. Работата да защитавам хората от бързи кредити, да си водят делата, налага се да отговарям на сигнали. Това е свободата на словото, което се опитват всъщност тази свобода да я отнемат с неправомерно използване на различни методи, уж за защита на накърнени права, уж за защита на причинени имуществени вреди, а всъщност за заглушаване на всякаква критика. Пак ви казвам, аз не съм политически ангажиран. Аз вярвам в справедливостта, доброто и в това, че трябва да се опитваме да си помагаме, да сме по-единни, защото имаме много повече общо, отколкото неща, които ни разделят, и заедно да се опитваме да правим така, че България да е по-добре за всички нас и всички да живеем заедно по-добре и да си помагаме. Избягам всякаква друга ангажираност, но когато има несправедливост и са ме потърсили, мен лично, както се е случило за такава голяма несправедливост, и съм си позволил това нещо да го кажа, виждате какво се случва. Трябва всяка седмица да ходя до адвокатската колегия. Аз не съм имал толкова сигнали за 6 години, въобще, колкото сега имам този месец сигнали срещу мен. Вие сами си правите заключенията, сами си ги направете. Повече няма да ви занимавам с тези теми конкретно, но може би след време ще обсъдим всичко, което се е случило сега, но не му е сега времето и мястото. Благодаря ви за вниманието и продължаваме си с работата, с решенията срещу фирми за бързи кредити, докато ме има, докато не са ме отстранили мен по някакъв начин. Благодаря и до нови срещи!